Здравейте, скъпи приятели! Нека да направим заедно тази молитва на изповед, на сила, на вяра, на изцеление и освобождение в мощното име на Исус. Господи, издигам Те. Издигам Те, Татко. Издигам Те днес. И Ти благодаря, Господи. Нека кажем: Боже, аз Ти благодаря за Твоят Син Исус, за Неговият кръст, за Неговата кръв и Неговото тяло. Благодаря Ти, че чрез Него получаваме изобилният живот. Исус е изобилният живот. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти, Боже, за кръвта и плътта на Исус, чрез който имам вечен живот и ще бъда възкресен в последния ден. Аз пия кръвта на Исус. Аз ям Неговото тяло, за да имам вечен живот. Тялото на Исус е Божието Слово. Благодаря Ти за Божието Слово. Благодаря Ти, Господи, за това, че Ти победи смъртта и ада чрез святата Ти кръв. Жилото на смъртта е победено. Силата на смъртта е победена чрез кръвта на Исус. И аз Ти благодаря, Боже, и приемам вечния живот, който е Исус Христос. Аз вярвам в Исус, Божието агне, великият първосвещеник. Благодаря Ти, Господи Исусе, за това, че ходатайстваш за нас в присъствието на Отца. Благодаря Ти за кръвта Ти, чрез която имаме достъп до Божието присъствие. Аз имам мир с Бога. Поставен съм близо до Бога чрез кръвта на моя Господ Исус Христос. И аз Ти благодаря, Боже, че имам смелост, имам сила, имам вяра. Държа моята изповед в името на Исус и заставам пред престола на благодата да получа милост, да намеря благодат, които да помагат на Божието време. Благодаря Ти, Господи. Отдавам Ти славата и хвалата. И сега Те моля, чрез Твоя Дух, Ти да ме променяш, да ме освобождаваш от моите слабости, немощи, грехове, зависимости. Освободи ме, Господи, изчисти ме, Господи, със святата Ти кръв. Развържи ме от всяко робство на Сатана. Направи ме напълно свободен. Аз отхвърлям страховете. Аз отхвърлям притеснения. Отхвърлям безпокойство. Отхвърлям ги в името на Исус. Аз отхвърлям всяко зло в името на Исус. Никакво зло няма да ме сполети.
нито ще се приближи язва до жилището ми. Заповядай на ангелите си за мен, да ме пазят във всичките ми пътища. На ръце да ме вдигат, на ръце да ме носят, да не ударя камък ногата си. Дай ми власт да настъпвам лъв и змия, млад лъв и дракон, в мощното име на Исус. Власт над врага. Нека бъдат разкъсани всички вериги върху мен и домът ми. Искам Твоята свобода. О, да, сега сложи ръка върху главата ми и ме благослови, Господи. Благослови главата ми, мозъка ми, мислите ми, всички крепости на тъмнината да рухнат, да паднат. Помажи ме с миро, помажи главата ми с миро и нека чашата ми да прелива приясно миро върху главата ми, в мощното име на Исус, и никога да не липсва Твоето помазание върху моята глава. Да бъде благословено тялото ми, мозъка ми, главата ми, мислите ми и всеки дух на лъжа, заблуда, измама вън от мозъка ми, в името на Исус. Вън от ума ми, вън в името на Исус. Господи, да бъде светлина в главата ми, в мислите ми, в мозъка ми. Христовата светлина е Христовата истина. Аз Ти благодаря и Ти отдавам слава и хвала. Сега поставям ръка на болното място. Искам с вас да заповядам и да кажа на всяка болест в моето тяло: вън в името на Исус. Болест вън, немощ вън. Всеки дух на разрушение вън. Всеки дух, който е дошъл да убива, вън в името на Исус. Нека огъня на Святия Дух да слезне върху мен, върху моето тяло, върху кръвоносната ми система, върху органите ми. В името на Исус изговарям изцеление, освобождение, както е писано: възлюбени, желая да благоуспяваш във всичко и да си здрав, както благоуспява душата. Боже, моля Те за благоуспяване в дух, душа и тяло, за изцеление и за здраве, божествено здраве. Нека слънцето на правдата да изгрее върху мен с изцеление в очите си, в мощното име на Исус. Ти си Господ, който прощава всичките ми беззакония и изцелява всичките ми болести. Изцели ги, Господи. Освободи ме, Господи, от всяка болест. Помогни ми да живея и да ходя, Господи, в божествено здраве. В мощното име на Исус благославям тялото си, органите си да бъдат изцелени и да бъдат здрави. В името на Исус. Божествено здраве. Благодаря Ти, Господи. Слава на Бога. Слава на моят Господ и Спасител Исус Христос. Амен.